Сестринки, моля една питанка. А? Само една питанка имам. Проститутката братчетка Иваня Костова Нанкова как получи акции в хотел Родина по наследство от баща ми? Това ми го заявиха от прокуратурата, гейския и прокурорски син. Ще ми обясниш ли? Защо се хилиш? Мариани е много откачи май. Да, много съм откачил. Ще ми обясниш ли как порнографската ти братовчетка Ваня Костова Нанкова получи акции от баща ми в хотел Родина? Върви го питай. Ма това ми го заявиха гейския и син в Щом Софийската прокуратура Света неделя. Върви при тях, моля. Аз с гейове прокурори повече не общувам.